Здравейте хора, аз съм Сарал БГ и днес играем Super Meat Boy. И започваме от първи чаптър, въпреки че съм на трети. Нищо. То не ми трябва мишката. И тук с мен е Кайси. О, да, той не иска. О, така, то ми изтече времето, аз докато говоря. Да си купиш от първо ниво. Така. Всеки. Хора, аз всичките нива ги минавам на А. Всичко ми е на А. Доколкото си спомням. Като мина въпроса и ще покажа. Ако се чува клавиатурата, да. Малко шмъркам така. Дрога ли шмъркаш? Да. Малко не Не. Ела ти. От си по-голям от мен и трябва да си модел за подражание. Съм модел за подражание. Учите как да шмъркаш дрога. Аз съм модел за подражание. Да. Да? Ви че те учи на нещо. Това е много хубаво. Това беше... Румбе! Митко, ако почваш да цъкаш лигата на легендите, си кефа като цигани на баничка. Лигата. Да, вижте се. Си кефа като цигани на баничка. Ихи, баничка! Всичко ме я. Тук всичко ме я. Вижте, добре. Ми да фокус. Да, аз съм фокус, че мога да играя лигата на легендите. И с това Майнкрафт си припомня. Аз не игра съм Майнкрафт. Вижте сега играе и друго. Аре бе, майка ти. Майка ти. Айде! Да! Това е. Не, Задната част. тя просто ми изблиза кръка. Тя ти изневерява. Както ще бъде. Ио! Тя ми изневерява с задните му части. Ама гъле, трябва да спра да се шмъркам. Да се шмъркаш, тогава си спра да шмъркаш. Вземи и си делка инжекции. Прав си. Айде. Айде. Аха. Малко Починах много да цъкам копчета. И между другото, ако сте гледали някои клипове на MC Master Game, аз съм на там Нико 200 хиляди евро. Не убил в математика. Браво, Спейса ми отказа. Това е изделка. Ма направо ме изделка. Браво, много си добър. Да, Дош ми каза коментари колко съм зле. Ама въпреки че не съм зле. Да. Аре, сега. Това ти отряза главички. Яш ми дупето е. Душа ми газа и пръха. Не повече газа. Да, стигнах до боса. След като мина боса, ще свършвам клипа. Няма да ме хванеш, да ще ми газа. Ето нарко.
Майнак. Дъгдуха. Каза се дъга. Да задухаш. Ми казва и как се казва. Така се казва, нищо не разбираш. И между другото ние с MC Master Game започнахме нов клип на лигата, на легендата, ако някой я знае. Може да види да направи той YouTube. Да, успях. Успя. Да, още от втория път, третия. Бум. Аре. Ето го. Сега ще покажа смърт. Сега ще покажа. Прави това, натиска ли се го прави? Не го. Значи сега. Ей, кнар, да го дъгаш. Хайде, секс. Чао. Бързо така е! Кенец е долу! Я тук жена ми е! Значи сега, виж сега. Гледай. Виж ме как се пукнал е! Тихо. Виж ме как се луд. Сега ще покажа. Последно. Бати катерички. На куп. Ето е тая първата. Нали, първата, къде ще направим поколение. Е сега! Добре! Виж ме само аз съм изживяла, виж ме! Виж колко съм смотана. Гледай ме. Оле, жив съм! Виж, тя сигурен? Жив съм. Сигурен? Жив съм. Тихо. Сигурен? Само аз живях! И умрях! Да. Окей, това беше всичко. Абонирайте се, харесайте. И не забравяйте, правете джунгър джангъра. Да. Ай, чао.